Това е апел към всички родители. Като бях на 17, пуснах първата си песен. Бях на едно интервю, една интервюваща ми каза: добре ден, сега си направя песен, не те ли е срам, че не си записал висше образование? Напълно подкрепям Дара в апела й. Много често имам разговори с родители, които ме питат какво да учат децата ми, какво трябва да работят техните деца. И същевременно много често говоря с студенти, които ушки им търсят работа в сферата, която са учили, но реално са записали да учат това, което родителите им са искали. Едно от нещата, за които съм била винаги много благодарна за моите родители, е било, че никога не са ме бутали в конкретна посока и винаги съм имала свобода да решавам всъщност как искам да се развивам. И тъкмо това ви насърчавам да направите и вие. И ако все пак искате да помогнете на вашите деца, запишете ги на програма като първи ход в твоята кариера, за да им позволите професионалистите да им помогнат да намерят всъщност пътя си.